Създадените в лабораторни условия сърца представляват модифицирани стволови клетки, които имат живот не повече от 28 дни. Стволовите клетки имат потенциала да заменят всяка клетка в тялото на човека. Учени от Университета на Източен Лондон твърдят, че фокусът на тяхната работа е върху коронарната болест на сърцето. Тя е основната причина за сърдечни удари. Един от най-трудните за решаване въпроси относно сърцето е ниската му регенеративна способност. Той има възстановяемост на клетките от около 1%. Когато достигнем 80 годишна възраст, тя намалява почти наполовина. Опитите да се намерят начини за запазване на сърдечните клетки, които все още не са увредени, е много важен. След като се увредят, е много трудно това да се превърне в обратим процес. Учените разработват алгоритъм за откриване на стареещи клетки в сърцето. Той може да разпознава начина, по който сърцето се отпуска и свива в най-малки детайли. Така може да се разбере дали то ще изпитва проблеми на по-късен етап. Ние имитираме процеса на работа на сърцето. Като интегрираме изкуственият интелект, можем да разгледаме много сложни промени в начина, по който протича неговата работа. Можем да предвидим кои клетки ще остаряват здравословно и кои не, като разгледаме физиологичните промени, които те претърпяват с времето. Следващата стъпка е алгоритъма да се интегрира при работата на ултразвук или ядрено-магнитен резонанс. Изследователите се надяват, че няма да мине много време преди изкуственият интелект да може да се използва за идентифициране на пациенти, които биха имали полза от лекарствата, тествани върху лабораторно създадените сърца.